Здравейте отново! Вече излизам от 4-то РУ на МВР град Варна, в което виждате, че срещу разписка си получих свидетелството за управление на моторно превозно средство, обявено от експертите в полицията, че това свидетелство за управление е фалшиво и аз съм карал с фалшива книжка автомобил. Странното е, че при така наречената проверка от вещото лице същото е казало, че аз съм използвал оригинална пластика, на която по принцип се издават свидетелства за управление на МПС в Индонезия, като съм залепил фолио с моите данни. Ето, виждате, че ето тук виждате в крайчица, виждате ли? В края, ето много добре се вижда, в края е фолиото. Тоест, лицето извършило експертизата, очевидно не е отстранило фолиото и за мен остава необяснимо как така това лице е установило, че аз съм използвал пластика, издадена в Индонезия, но съм си залепил фолио отгоре с личните данни. Така че скоро ще го установим в съда.